темата днес е как да повишим своята увереност. Защо ни е нужно нещо такова? Ами това ни носи така по, по-балансирани взаимоотношения на първо място в нашето обкръжение, приятели, семейство. Освен това ни прави по-успешни в заниманията, които имаме. Професия, втора професия, както сме ние мрежовиците, нали, на кой първа, на кой втора, на кой основна, но степента ни на увереност и на самочувствие е нещо, което играе голяма роля в успеха, пак казвам, не само в мрежовия маркетинг, но там много се проявява това нещо, но изобщо в успеха ни в професията и в това да се чувстваме удовлетворени, признати в живота изобщо, който водим. Така че това е един аспект, който е хубаво да му обърне внимание. Аз се радвам, че с такава тема ще се запознаем и днес. Първо искам да обърна голямо внимание на това, че слушайки тази тема за това как да повишим своята увереност, вашата увереност няма да се повиши от това нещо. Ще трябва да направите конкретни действия, конкретни стъпки, някакви усилия да положите, за да се случат нещата. Аз ще ви разкажа някои неща на теория, ще ви дам, нали, някои така практически насоки какво може да направи човек, но от вас зависи вие да го направите това нещо. Аз ще си поглеждам, защото за да не пропусна хем и да съм по-фокусирана и ще започна с това от какви са причините да има човек по-ниско самочувствие или по-ниска степен на увереност в себе си. Много, абсолютно и категорично това зависи от средата, в която израстваме, от нашето детство, нашата младост, в малко по-малка степен зависи от житейските ни преживявания в по-зряла възраст. Но основно се корени в това как сме израсли, как сме били възприемани, какви взаимоотношения сме имали в семейството, в обкръжаващата среда. И на първо място, основен негативен фактор е, ако някакъв тормоз сме преживявали в детството или в младостта си. Може да е било в рамките на семейството, може да е бил твърде взискателен родител или твърде критичен родител, или друг член на семейството. Може да е било в училище, знаете, за щастие все повече се говори за нали, подобни взаимоотношения, че децата могат да са доста така коварни и зли към тези, които са различни от тях и съответно това неприемане се изразява в много така негативно отношение към по-различните деца и това може да доведе а, до много тежки последици за тяхното самочувствие на тези отхвърлени хора. Може да са конкретни травмиращи преживявания в детството или в по-късна възраст. Аз изпомням, между другото, има една така много неприятна случка с една учителка от детската градина, когато съм била дете. И тази случка много така, след години си дадох сметка, че ми се отразила много стресиращо на това как общувам и заявявам себе си в околния свят. Такива неща се случват. По принцип, причина за понижено самочувствие и ниска увереност може да бъде просто негативен мироглед, в който просто песимистичен мироглед, да го кажем така. Като това обикновено си се унаследява в семейството. Нали? Ако всички вкъщи са били такива, ти също израстваш такъв. Нали? За жалост в България имаме много пример за такива семейства, такива общности, където основният мотив е ние сме жертвата, пак на нас ли така, тая държава никой няма се оправи, знаете вече дори хората се шегуват с тая реплика, но много хора са си на този хал и виждат само негативното наоколо, всички са им виновни, те са винаги жертвите, за нищо не носят вина и съответно това усещане, че нещата няма как да се оправят и са извън твоя контрол, няма как да стане по-хубаво и по-добре,
Това естествено води до усещането, че от тебе нищо не зависи, ти никакви действия не предприемаш, нямаш никакви смели мечти, имаш ниска степен на увереност и нямаш желание да се заявяваш в света около себе си. Освен това, други причини могат да бъдат конкретни някакви стари неуспехи, дали неуспешни връзки, дали неуспешни бизнес начинания, които може човека по една или друга причина да не успее да преживее този неуспех и да се получи от него, да му подейства по негативен начин и този неуспех да му отреже крилата, така да кажа. Социалните стандарти са също един много варен негативен фактор, защото знаете в момента, нали, всички са в социалните мрежи, гледат кой къде се снимал, кой каква му е къщата, кой каква му е колата, какви са му дрехите, каква му е трапезата и ти си викаш, аз не съм така и това те потиска и те прави по-малко уверен, което е доста неприятно. Ние по-късно, след малко ще говорим и за това какво да направим, за да повишим самочувствието. Един от съветите е спрете да гледате социалните мрежи, да се сравнявате с тоя или оня. Или пък, например, когато става въпрос за фигура, за тегло, за външен вид, тогава, особено при младите хора, това може много така тежки последствия да има върху тяхната психика и да ги направи много неуверени и с ниско самочувствие. И още един фактор ще спомена, който оказва влияние в по-късна възраст. Това са, ако човек си поставя нереалистични цели и това, че не може да ги постигне, го кара да се чувства неуспешен, неуверен, неспособен. Какво значи нереалистични цели? Това значи твърде високи. Това по-скоро е когато ти имаш някакви мечти, когато не знаеш как да планираш, когато не знаеш, че това, което мечтаеш, това глобално и голямо нещо, трябва да го превърнеш в план, по който да действаш, да го разбиеш на такива конкретни малки стъпки, които да предприемеш и да започнеш да действаш, а ти си оставаш в сферата на мечтите. Това нещо правиш такива някакви спорадични движения, това нещо така или иначе не се доближава до тебе, не се реализира и това в един момент води до едно такова житейско разочарование, което следва и като понижено самочувствие, ниска степен на увереност. В какво следва от всичко това, ако човек има по този начин така му се е стекал живота, че не е успял да развие здравословно, хубава увереност, самоувереност и самочувствие. Висока степен на критичност, самокритичност към себе си, една такава нездравословна, от мене нищо не става, така, защо казах това, защо направих онова, нали, тързаеш се, мислиш го, затваряш се в себе си. Все повече и повече изпитваш страх от това да бъдеш отхвърлен от околните, да се провалиш. И това отново идва корени се в детството причината за всичко това, защото ние като социални същества имаме нужда да бъдем приети от околните, да бъдем признати, да бъдем приети в една общност, също време да бъдем и признати такива, каквито сме. И когато искаме да сме приети, ние гледаме да се впишем, да не спорим, да се съобразим с социалните норми, да ги следваме, докато от другата страна, другата необходимост от себереализация, себеутвърждение и това да бъдеш признат такъв какъвто си, пък тя ни тласка напред, да се развиваме, да творим, да изказваме своето мнение. Тези два импулса по някой път влизат в противоречие, когато ти си преживял някакви така едно неприемане в детството, отхвърляне, натяквано ти е, че за тебе нищо не става, нали, не си достатъчно добър, не си достатъчно умен и така нататък. Ти се затваряш и започваш все повече да следваш стереотипите само и само да се впишеш и да бъдеш прият. И нуждата от себереализация и себеутвърждаване, тя страда за сметка на това, че ти се опитваш да се впишеш. Такъв е механизма, по който се случват нещата и тогава, когато човек има нищо самочувствие, той избягва да се самоутвърждава, да заявява своята позиция, гледа повече да се впише, защото се страхува да не се провали, да не бъде така
усмян, ароган, че не е достатъчно добър, да не бъде отхвърлен, да остане самичък. Ние сме социално животно, имаме нужда да сме с нашето човешко стадо, да се чувстваме там защитени и добре. Така че правим всичко възможно това нещо да го постигнем. В същото време обаче, когато не се чувстваме себе си, не се чувстваме, че се изразяваме и че хората ни виждат такива каквито сме наистина и ни харесват, обичат и приемат такива каквито сме, ние се правим на някакви други и в същото време се затваряме и изолираме все повече и повече. И това може да доведе и до едно постоянно напрежение, тревожност, депресия и всичко това е следствие от така нарушеното здравословно самочувствие и степен на увереност. Някои примери, някои така, как да кажа, признаци, по които можем да познаем в себе си или в околните, че страдаме от липса на самочувствие и самооценката ни е така занижена. Значи подобни хора, както казахме, те избягват предизвикателствата, защото се страхуват от провал. Дори при някакви елементарни взимане на елементарни решения се колебаят твърде много, защото се притесняват да не сгрешат, да не кривнат в страни и някой така да им каже: ето виждаш и ти се провали, не си достатъчно добър, не си достатъчно умен. И това да потвърди, че така, те не се вписват така, както биха искали в общността. Също така, заради тази нужда да се впишат, подобни хора не умеят да отказват, не умеят да кажат не и да заявят своите граници, нали? Че това не им харесва, не искат да го правят, не могат да помогнат в случая, защото това ще навреди, нали, ще вземе от тяхното време, ще навреди на тяхното здраве по някакъв начин. Помогнеш ли ги, те не могат да откажат и не знаят как да кажат не, просто защото искат да са добри в очите на другите. Също така, подобни хора се сравняват и страдат от това, че не са като еди кой си или нямат нещо като еди кой си, не изглеждат като еди кой си, склонни са много да се извиняват и постоянно така дори за такива за елементарни начини твърде много да се извиняват и в същото време не умеят да приемат комплименти. Тоест, тъй като те не се възприемат като достойни, красиви, умни, добри, когато им отправиш комплимент, така обикновено омаловажават. Да речем, каква ти е хубава роклята, да речем, нали, дамата каза: тя е една стара рокля или нещо от този род. Нали? Сещате ли се такива ситуации? Не умеят да приемат, че те са достойни, хубави и са повече от другите в случая. Естествено, тук има един баланс, нали, между егото и здравословното самочувствие. Затова аз казвам здравословно самочувствие, но моето скромно наблюдение, предполагам, че и вие, нали, които сте мои колеги и се занимаваме с мрежов маркетинг от дълги години, ние наблюдаваме хората много, общуваме с много хора и ние българите не страдаме от кой знае колко прекомерно завишено самочувствие. Повечето страдат от така липса на достатъчно увереност в себе си. Именно и за това темата е такава. Сега да си поговорим какво можем да направим, за да повишим своето самочувствие. Значи, самочувствие, самоувереност означава преди всичко да харесваме себе си, такива каквито сме. Но за да се харесваме такива каквито сме, ние трябва да познаваме какви сме. Трябва да можем да се познаваме. Така че първата стъпка към работата за повишаване на самоувереността е това да поработим върху това да се опознаем какви сме. И това включва, аз ще поговоря за някои от тия аспекти, но включва, да речеме, ценности, характер, какви качества имаме, какви недостатъци имаме, да можем така обективно отстрани да погледнем върху себе си, да си направим такава оценка. Какви нагласи имаме, какви вярвания, които влияят на нашите емоции, на нашите мисли, какви емоции изпитваме обикновено, емоцията, нали, знаете, краткото преживяване, докато чувството е нещо, което, да речем, цял ден може да се чувстваш при повдигнато настроение. Най-хубаво така да се чувстваш радостен. Може и меланхоличен да се чувстваш. Знаете ли кои са тия чувства, които обикновенно ви изпълват и кое е така
обичайното ви състояние, в какво чувство се намирате. И като го знаете това чувство, защо по този начин се чувствате? Какви са мислите, които обикновено минават от тук? Тук ще ви кажа нещо, което така на курсовете по себепознание, емоционална интелигентност е така една основа, за да си представите. Значи, повечето хора си казват, добре, аз съм си така, нали? Аз как да се отделя и да се видя отстрани? Ми помислете. Значи ние казваме, това е моята ръка, това е моя нос, това е моето сърце, нищо, че не го виждаме и вътре. Също така казваме, това е моя ум. Значи това е нещо, дето е мое, но не съм аз. Нали? Аз не съм ума, ума е мой. Кое съм аз? Това, дето съм аз, може да се отдалечи малко и да погледне ума обективно и да помисли, той ум какви ни върши в момента, какви мисли минават там и се трупат в главата ми и ме карат да се чувствам потиснат, да речеме, и вкарват ме в миналото или пък ме плашат от бъдещето. Така че ума можем да го гледаме отстрани, да прецениме какви са тия мисли и да се научим как да ги контролираме тези мисли. Ние не сме ума. Ума е част от нас. Инструмент, така както е ръката, за да хванем нещо, така както е сърцето, което изпомпва кръвта, да стигне до всички органи, така и ума е един от инструментите, които работят в това тяло и той не бива да ни контролира. Така, сега, кои са нещата, които е хубаво да знаем в случая, когато става въпрос за нашата увереност и как да я повишим? Хубаво е да си дадем сметка до каква степен страдаме ли от някакво ниско самочувствие, ниска увереност, до каква степен и защо. Нали, преди малко в началото ви разказах какви може да са различните причини, да поровим там да помислим. Това да разберем защо автоматически няма да оправи нещата, но ще направи пътя ви към повишаване на увереността ви много, много по-лесен. Когато рационализирате причината, т.е. осъзнаете я причината веднъж каква е, вие можете в една определена ситуация, да речем има конфликт някакъв, вие си замълчавате, например, но след това, като се върнете назад и анализирате поведението си, може да си кажете да, в случая да мълчах, защото по принцип съм травмиран от конфликтни ситуации, избягвам да участвам в такива ситуации или в спорове, защото имам такава, да речем, някаква травма от детството. И това ще ви накара следващия път, когато сте в такава ситуация, вече в самата ситуация да може да решите и да кажете, в случая, казвате си, случая е важно, тук тия мисли ще минат бързичко през главата ви и ще си кажете, важно е да си заявя моята позиция в случая, защото това, което се говори, ме касае мене. И напукна това, че имам тази травма от детството и имам ниско самочувствие заради това нещо, в случая аз ще си кажа мнението. И вече може на съзнателно ниво да решите да действате или да не действате. И с времето това нещо може да се автоматизира. И за един период, да речеме 3-6 месеца, 12 години, една година, зависи колко време му е нужно, може този емоционален навик да го преработите и да го изчистите. По този начин минава процеса в определени ситуации. Ако искате да реагирате или да не реагирате по даден начин. Първо, постфактум оценявате как сте реагирали и си правите преценка, разбирате защо така сте реагирали. Следващия път, когато сте в самата ситуация, го обмисляте и можете да решите. Сега може да не е следващия път, да е последващия, по-последващия. Но в един момент ще дойде момент, в който в подобна ситуация вие съзнателно ще вземете решение да реагирате по другия начин и постепенно това ще се автоматизира. По този начин могат да се променят тези реакции, емоции, които ни водят, когато общуваме с околните или пък, не само с хората, просто със света около нас. Това е едно от нещата. Другото нещо, което трябва да направим като преценка и да опознаем себе си, това е какви са нашите качества. По принцип, какви са нашите качества и какви са нашите недостатъци. Но понеже в случая си говорим за повишаване на самочувствието и увереността, ще наблегна основно на качествата. Недостатъците също може така да си ги
да си направите един инвентар, да си ги напишете, да речем, и да хванете нещо и да кажете, ето тук по тази черта искам да работя и това нещо искам да го променя и го правите по същия начин, по който ви обясних преди малко. Да речеме, не харесвате в себе си това, че много лесно се ядосвате в определена ситуация и реагирате бурно. Щом сте си го набелязали, анализирате си го защо правите така, наблюдавате се в такива ситуации, първо постфактум, после в рамките на самата ситуация може да помолите за обратна връзка от вашите близки. Това също много помага. И да кажете, бе, слушай, мисля, че аз съм така, не е правилно това, че реагирам много бурно и се гневя в еди какви си ситуации. Наистина ли е така? Мислиш ли, че аз така постъпвам? И вашите хора ще ви кажат, вашите близки, ми да, така е, или не е така, или само понякога се случва. И така ще съберете реална представа за това свое качество и може да поработите върху него. Но това, което аз искам да ви кажа, е задължително да си направите списък на вашите позитивни качества. На това, което харесвате в себе си. За да се научите да се погледнете отстрани, да видите какъв прекрасен и стойностен човек сте. Всички сме различни хора. Всеки един от нас е дошъл с причина на тази земя и всеки е ценен, красив и прекрасен и това нещо ние трябва да го видим и в самите себе си, за да могат и другите да го виждат в нас. Така че правим един списък на това, което харесваме. Своите черти, своите качества, своите постижения. Например, едно предизвикателство, което ми се иска сега да отправя към вас и да ми напишете в чата. Напишете ми едно ваше качество, което започва с първата буква на името ви. Напишете ми в чата. Давам ви тук 10-15 минути, аз докато говоря, помислете и си напишете, аз ще ги видя тези неща. Пък тези, които гледат записа, може да спрат записа и да си го запишат това нещо. И освен това качество и всички останали хубави черти и качества, които имате, запишете си ги. Хубаво е да си направите един дневник, на който да обръщате внимание 5-10 минутки вечер и там да записвате кои са хубавите неща, които през деня сте видяли в себе си. Хубавите неща, това, което се гордеете, че сте направили през деня. А може и това, от което не се гордеете и да си анализирате защо е било така. Ели ми пише емоционалност. Браво, Ели, точно така. Давайте с първата буквичка на вашето име. Така. Тук искам да ви спомена и така използването на позитивните твърдения, така наречените афермации. Те също много добре могат да работят върху това, определени качества, които искаме да притежаваме, да ги подсилим, да убедим себе си, че наистина ги притежаваме. Например, афермация значи в определена ситуация, когато имаш нужда от подкрепа, ти да си дадеш вътрешната подкрепа и да си почнеш да повтаряш тази фразичка толкова дълго, колкото е нужно. Или по време на медитация я повтаряме, преди да заспим вечер, или сутрин като се събуждаме. Най-вече аз използвам този метод така в по-стресиращи ситуации, когато имам нужда да се успокоя. Афермациите, даже ако напишете в Google позитивни афермации или позитивни твърдения, мисля, че бяха позитивни утвърждавания, мисля, че беше на български язик. Афермации също много се използват, то от английски обаче. Те могат да са стандартни. Например, аз съм здрава, щастлива и успешна. Например. Тия неща, които искате основно в живота, нали, изказани. Но те са по-генерални, по-общи някакси така, тези твърдения. А когато помислите, кое е точно това, което на вас ви върши работа, за конкретно така качество, за конкретна ситуация, за конкретен проблем, който имате, то ще работи повече за вас. Вие сами да си го сътворите това изречение. Аз ще ви дам някои примери сега, тук съм си записала, които са доста така елементарни, но от тях може да си съчините вашата по-дълга афермация, с която да заспивате, да се събуждате и да повтаряте тогава, когато се чувствате стресирани. Например, аз съм силна, аз съм смела, аз съм щастлива, аз мисля позитивно, аз съм красива, аз съм уверена, аз мога да се справя с страховете си.
Или аз мога да се справя с трудни ситуации. Както и да направите едно по-дълго изречение, по този начин да работите върху. Вие уверявате вашия мозък, убеждавате го, че така е това и то наистина става така. Знаете колко много сме говорили за позитивните нагласи и така нататък, и това е за щастие едно много популярно знание в момента, до което лесно човек може да се докосне. То работи, това е един инструмент. Афермациите можете спокойно да го използвате за това да повишите своята увереност по този начин, с такива позитивни изречения. И третото нещо, което е важно да познавате за себе си, малко по-сложничко, но това са ценностите. Тоест, кои са най-важните неща за вас? Кои са нещата, които ви движат в живота? Защото ако те се разминават с това, каква е професията ви, какво е ежедневието ви, основните ви занимания, дори да сте много успешни в сферата, в която сте, ви няма да се чувствате удовлетворени и няма и така да изпитвате добро самочувствие, защото то няма да бъде в синхрон с вашите ценности. Един такъв контрастен пример, ако мога така да кажа. Например, както нали, някой. Така, тук няма сега от приятелите ми от Бургас, с които обикновено се шегуваме за зодите, нали? Но аз на Зодия Дева и за мен порядъчно, честност, спазване на правилата са много, много важни неща. И, например, един така човек като мен, ако е в някаква сфера, свързан така с някакви сиви взаимоотношения, нали, не съвсем законни неща, ще се чувства изключително, изключително некомфортно. Нали, да махнем настрани това, да речеме, че е полузаконно или нещо такова. Докато един адреналинов тип, така да кажем, човек, който обича предизвикателствата, обича да се така по ситуации, в които да се доказва, в които да рискува на него нещо подобно, ще му дойде от ръки и ще се чувства добре и реализиран там. Казах, че е по-контрастен пример, защото в момента говоря, нали, за така полузаконни и законни неща. Но да речем, обичате свободата, да сте сред природата, да се чувствате независими, да взимате сами решения и в същото време работите в една огромна организация, където имате 3-4 началника над главата си и всичко, и работите като счетоводител. Нали? Всичко там е по правилата, трябва да си в офиса, не може да си в парка. Няма да се чувстваш удовлетворен. В същото време един човек, който пък цени високо точността, стабилността, подредбата, той ще се чувства добре в тази професия, защото той ще помага на другите да подреждат и да си подреждат бизнеса, да речеме, нали, като счетоводител и да виждат всичко точно кое къде отива и да речем нещо такова ще им бъде приятно. Затова имам предвид, че трябва да сте в синхрон с вашите ценности. Сега, може да потърсите в интернет как да определят ценностите си. Има най-различни похвати, упражнения, които от една страна да изведат информацията от разума, от ума, пък има и такива похвати, които ви помагат да изведете тази информация от подсъзнанието, защото в повечето случаи, не в повечето случаи, но да речем има случаи, в които може да са в конфликт тези неща. Ума си мисли, че за вас е много важна стабилността, семейството, високия доход, а всъщност в подсъзнанието си вие мечтаете за околосветско пътешествие, например. Така, сега, как да извадите, да опознаете тези свои ценности чрез ума? Задайте си въпроса, ако имам един добър остатък от дохода си. Не казвам остатъчен доход, за да не го бъркаме с понятието от мрежовия маркетинг. Но казвам остатък от дохода. Остават ви едни пари, 500-1000 лева на месец отгоре ви остават. За какво бихте ги похарчили? Тези пари остават. Сега може да помислите, може да си запишете. Аз се радвам, че виждам, че някои от вас пишат в момента. За какво бихте ги похарчили тези пари? И втория въпрос, след като решите за какво бихте ги похарчили, защото някой може да каже за обучение, друг може да каже
искам да купя еди какво си на дете или внуче. Трети може да каже, искам да пътешествам и искам да си купя нова кола, Мерцедес искам да си купя, или искам да си купя какви си бижута, дет съм си харесал, гримове и така нататък. Четвърти, пети може да каже, ще инвестирам тези пари, които са ми останали. Някой може да ги инвестира в биткоини, други може да ги инвестира в имот. Нали? Тук разликата, рисково, високо доходно и така, ниско рисково и с по-ниска възвръщаемост. Като решите за какво искате тези пари да ги похарчите, замислете се какво ви носи това, какво ви дава, усещане за какво. Дали усещане за сигурност, за семейство, за да сте признати, да се покажете, че така, повече имате от останалите, сте по-добър или усещане за свобода. Всичко това. Тая думичка, това, което ви носи, това, в което бихте инвестирали, това е вашата водеща ценност. Това е което има най-голямо значение за вас. Има интересни методи как от подсъзнанието да извадите подобна информация, но както казах, ако искате после може да ми питате да ви разкажа, ще е малко повече време ще отнеме или да си поровите в интернет и да намерите такива неща. Така че първото нещо, което трябва да направим, за да повишим своята увереност, това е да опознаем себе си. Второто нещо, което трябва да направим, за да помогнем в тази посока, е да започнем да се грижим за себе си. И да се грижим за себе си означава да се погрижим за нашето тяло, но също така за нашия ум, също така за нашата душа. И всяка седмица да сме дали храна, качествена храна, на всеки един от тези три елемента от нас, защото ние не сме нито само тяло, ние не сме нито само ум, нито само душа, ние сме съвкупност от трите. И тук идва ролята и на нашите прекрасни продукти. Качествена вода, качествена храна, познание за концепция на здравето. Без тези неща няма как тялото да е здраво и да носи един здрав дух. Нали така беше? Здрав дух, здраво тяло. Ти като си болен, изморен и легнал и нищо не можеш да направиш, какъв здрав дух, нали? Така че трябва да започнем от там. Да дадем храна на ума означава да има предизвикателства, развитие, нови неща, които учим. Обикновено това е свързано с професията ни, нашата професия на мрежовици. Тук веднага бих препоръчала и вие ще препоръчате различни книги. Това е храната за душата. Това е общуването с природата, с позитивни хора, които наистина ви зареждат. Това е почивката и това, което обичате да правите като хоби. Това, което кара душата ви да пее и да се радва. Дай Боже, пожелавам на всеки това, което работи, да е това, което кара душата му да пее и му доставя удоволствие. Тогава никога, нали знаете, превърни хобито си в своя професия и никога няма да работиш. Най-хубавото нещо. Така, в грижата за себе си влиза и грижата за външния вид. Ако не ви харесва как изглеждате, поработете върху това, има как. Затова ви казах в началото. Само слушайки тази лекция, вашата увереност няма да се повиши. Тя ще се повиши тогава, когато направите конкретни действия. Така че, мислете кое е това, което не харесвате и върху външния вид може да се поработи. Дали ще е прическата, дали ще са дрехите, дали ще се научите да се гримирате, ако имате желание за това. Аз така и не се научих в този живот това нещо да го правя. Дали ще са килограми, походка, стойка. Тези неща може да се поработи върху това нещо. Това са неща, които са в рамките на нашите възможности. Просто трябва да се потърси информация и да се положат усилия. И това е свързано с следващата много голяма точка, когато говорим за повишаване на увереността, и това е излизането от зоната на комфорта. Това е третата, значи така както е генерално себепознанието, първата точка,
Значи, както първа точка генерално е себепознанието, така и тя идва като трета точка. Излизането от зоната на комфорт е изключително, изключително важно нещо. Значи, много важен аспект за повишаване на самочувствието, на увереността, това е да създадете в себе си усещането за позитивна промяна, за развитие, за растеж. Както ако си спомняте в училище, когато сме били ученици, после като сме били студенти, нали ти постоянно надграждаш, променяш се, учиш, развиваш се и ти имаш усещането за тая промяна и така, излизайки от гимназията, излизайки от университета, ние сме с така една сила и увереност влизаме в живота, че знаем, че можем. И това нещо се връща и запазва тогава, когато учим, когато освояваме нови знания и освояването на нови знания и умения е задължителна, така, как да кажа, не задължителна част, а по-скоро винаги едно качество, което присъства при успешните хора. Те винаги са ученолюбиви хора, които постоянно търсят нова информация, освояват нова информация. Така че, за да се чувстваме ние уверени и успешни, новите знания, новите умения, това е нещо, което трябва да търсим, да развиваме в себе си. Така, като става въпрос за знания и за умения, естествено тук трябва да обърнем внимание, че по-голяма школа за личностно развитие от мрежовия маркетинг няма да намерите. Школа, която действа реално на терен и ви се отплаща за усилията, които сте положили, да промените себе си в позитивна посока. Така че нови знания, когато говорим, не бих препоръчала нищо друго, освен това търсете знания за личностно развитие и мрежов маркетинг. Книги в тази посока. Даже сега ви моля в чата да напишете вашите любими книги по личностно развитие и мрежов маркетинг. Аз съм започнала с как беше на Джон Кихол? Подсъзнанието може всичко. Тая основополагаща книжка, да, която сега повечето взимат и едва ли не на подбив тая малка книжчица, но тогава, преди 20 години, тя промени света за нас. Оттам нататъка почна, нали, излезе и филма Тайната и всички други течения, които много по-професионално и задълбочено вече разглеждаха въпроса за позитивното мислене, за това как ние можем да проектираме, да създаваме своята реалност. Трансърфинг на реалността, друга любима моя книга, благодаря на доктор Николова, че ме насочи към нея. Прекрасна. Седемте огледала, как се казваше това нещо? Не мога да сетя. Сега тук пред себе си виждам вашия превключвател на съдбата. Между другото, тази книжка е една от любимите ми в тази посока, личностно развитие. И макар да има едно такова заглавие, доста, така да кажа, не особено привлекателно, но тази книжка наистина е изключително полезна. Повтаряме пак, чакайте да ви я покажа, вашия превключвател на съдбата. Ето така изглежда. Също моя. Седемте огледала на есеите. Така си се казваше книжката, нали, Роси? Да, точно така. Също. Изчезна ми някъде, дадох я на някой, трябва да си я потърся, да си я купа наново, защото едва ли ще си я намеря на кой съм я дала. Вече съм забравила. Както и книгите по мрежов маркетинг. Може да напишете и любимите ви книги по мрежов маркетинг. Аз много харесвам Плажни пари. Съвсем така дребна книжчица, абсолютно и категорично книгите на Робърт Кийосаки, разбира се, Робърт Кийосаки. Школа за хора, които обичат да помагат на другите, бизнеса на 21 век. Прекрасни книги. Ето това са нови знания и в тези книги имат много практически приложения и конкретни упражнения, които са описани и може да направите за себе си, така че да чувствате, че се развивате като личности, че вървите напред, че се променяте. Мандино, най-великият търговец. Точно така, да. Всичко това е четете, не спирайте да четете. Относно така новите умения, които може да развием, и ще ни бъде от голяма полза в нашата професия мрежовия маркетинг, това е научете си да си водите дневник работен. И всеки ден там за половин час да вписвате какви са нещата, които са се случили днес,
на кой трябва да се обадите, кога, планирани срещи, изобщо да наблюдавате своя бизнес и да го управлявате, за да могат да се случват нещата. Научете се да правите проследяване. То е част от този дневник. Нали? В дневника ще запишете, че на 15 трябва да се обадите на еди кой си, да го попитате еди какво си. И след това се обадете. Научете се това нещо дисциплинирано и отговорно да го правите. Научете се да правите покана за уебинарите, за живите събития, успешни, работещи покани. Обърнете се към вашия наставник, за да ви помогне в тази посока. Ето това са едни позитивни умения, които ще ви дадат развитие във вашата професия, в нашата професия. И също така ще ви дадат и усещането за развитие и повече увереност и самочувствие. Освен това, разбира се, когато говорим за излизане от зоната на комфорт, работа с страховете. Кой каквито страхове има, повечето имат най-големия страх за отговорене пред публика. Това е нашата трибуна, където можем да се предизвикаме и да преодолеем този страх. Това нещо, каква еуфория и самочувствие дава, не може да се сравни с почти нищо. Едно излизане на сцената, което е минало успешно и след това сте слезли долу и си казвате: браво на мене, аз се справих. Ето ви го. Така се повишава увереност и самочувствие. Правите не, колкото и да ви е страх и да ви е притеснено, планирате, помагаме ви, правите го и след това вече се чувствате човек на ново ниво. Нали, знаете, страха от говорене пред публика е по-голям даже от страха от смъртта, като правят изследвания между хората за това нещо. Така, шега, но си е страшно. Какво друго е важно, когато говорим за излизане от зоната на комфорт? Правилното планиране, за което става на въпроси в началото. Може да имате големи цели, но ги планирате, ги разбийте на малки, обозрими, лесно постижими, малки подцели, конкретни, които са сведени до конкретно действие на следващия ден. Това помага да излезеш от зоната на комфорт. Не грамаданската цел, нали, за 1 година искам да стана златен майстор, а това нещо, като го планирате и го разбиете до това, че утре трябва да се обада на този, да погледна еди коя си книжка да си поръчам, за да мога да я прочета, да вляза в сайта, да проверя това и това, да си поръчам за мене тези и тези продукти. Това са малките цели, малките стъпки, които отвеждат към голямата. И другото, което е като една обща нагласа, което всеки един от нас трябва да възпита в себе си, това е, че излизането от зоната на комфорт, то естествено създава дискомфорт. Нали? Като излезем извън това, което ни е познато и лесно, няма да ни е толкова лесно, ще бъде малко по-трудно. Но това е пътя към постигането на желаните цели, към развитието, към усещането за това, че сте по-успешни, за това, че сте по-добри, отколкото сте били онзи ден и повишава самочувствието. Да осъзнаем, че смисъл е в това да ни е трудно, толкова колкото и в крайната цел, защото именно това ни променя. Именно това възпитава в нас нови качества. Именно това разширява зоната ни на комфорт. Нали? Излизаме 2-3 метра и правим и това тук е своя зона на комфорт. И после още 2-3 метра и това тук вече става наша зона на комфорт. И това, което преди ни е било дискомфортно и неприятно, вече ни става приятно и можем да го правим и се гордеем с това нещо. Така че именно тези крачки и това усилие, което полагаме, трябва да се научим да го приемем като нещо позитивно. Един такъв пример, който чух наскоро на една лекция по теми, свързани с личностно развитие. Представете си един катарач, който иска да изкачи, да речеме, Монблан, например. Иска да изкачи Монблан, 1-2 години тренира усилено, купува екипировка, упражнява се на по-ниски височини, тича, нали, дига тежести там, диша много, pH 500, така, защото като сте качи на високо, там освояването на кислорода и така нататък. И 2-3 дена преди
да дойде деня, в който трябва да изкачва Мон Блан, идва един негов приятел и му каза: ма какво ще се мъчиш? Аз съм наел един хеликоптер, утре може да се качиме заедно двамата догоре, ще се снимаме и готово. Според вас, този катерач ще се съгласи ли на това нещо, да се качи с хеликоптера догоре? Няма да се съгласи. Защото то не е само това. Ще се гордее ли със себе си, че се е качил с хеликоптера горе и се е снимал? Не. Смисъл е в пътуването, в предизвикателството, в справянето с тая трудност. Именно това отношение, което трябва да възпитаме в себе си и да го възпитаваме в своите деца и внуци, че смисъл е в пътуването. Той, което ни учи. Не само в крайната цел. Така че, това е да превърнем дискомфорта в обичайен комфорт за нас. Да ни е трудно, за да усвояваме нови неща и да се учим. От време на време ще си почиваме, да няма само да ни е трудно нон-стоп, но да влизаме в такива продуктивни периоди, в които предизвикваме себе си, така че да можем да се движим напред. Защото, както казах, именно това усещане за развитие, за промяна, това е което ни дава по-доброто самочувствие и повишава нашата увереност. И в тази връзка, когато такива предизвикателства приемаме пред себе си, можем да го заявим публично, че в едикъв си срок, планирал съм еди какво си да направя. Това ни прави по-ангажирани, по-отговорни към целия процес. Хубаво е да си намерим някой приятел, или с който заедно го правим, или който да ни оказва моралната подкрепа. И в момент, в който види, че така разколебаваме се, трудно ни е. Знаете, между другото, виждате ли колко много неща се препокриват с темата за навиците и справянето с лошите навици и внедряването на хубави навици. Много неща се покриват, естествено. И там си говорихме за това. Намерете един приятел, който да ви подкрепя тогава, когато ви е трудно, да може да се оплачете, да може да ви нахока и да ви каже: няма се предаваш сега, тренирал си вече 6 месеца, айде 2 месеца остава до този Мон Блан, ще тренираш, аз ще закарам с колата, ако трябва там, до тая стена за катеря, там, например. Сега в момента си съчинявам, но някой, който да ви подкрепя. И сега ще приключа моята тема именно с това, че средата, която е около нас, е изключително важна. И хубаво е да имаме хората около нас, които ни подкрепят, но ако в същото време имаме хора около нас, които не ни подкрепят и които влияят върху това да понижават нашето самочувствие с това, че ни обиждат или ни се подиграват по някакъв начин или ни омаловажават, сменете тази среда. Просто такива хора около вас. Прекъснете общуването, намалете го първо общуването, прекъснете го това общуване. А ако този човек е в къщи, седнете, поставете границите, искам взаимоотношенията да са такива и такива, не приемам да се говори по този и по този начин. И ако това нещо не се случва, вземете мерки. Вземете мерки. Никой не е длъжен да търпи лошо отношение към себе си и да се чувства потиснат, да се чувства унизен. Всеки има право да бъде щастлив и приеман такъв какъвто е. И по някой път обаче това право трябва да си го отвоюваме. И ако хората около нас не ни го дават, да смениме хората около нас. Много хора ще ви кажат, че им се е налагало да преминават през такива процеси и няма да намерите нито един, който е направил тези неща и да ви е казал, че съжалява. Всеки ще ви каже, защо не го направих по-рано. Които са изчистили от живота си, такива, как да кажем, енергийни вампири, които понижават нашето самочувствие, ни карат да се чувстваме зле. Това нещо е много, много важно. Сега аз ще поприключа моята тема, макар че има още няколко неща, които по-дребни такива съвети, които могат да помогнат за увереността, но тях ще ги напиша в пост към темата, така че да не
превишаваме единия час, защото виждам, че отиваме на там вече. Всъщност последното, което искам да ви кажа е, когато става въпрос за тези предизвикателства, излизане от зоната на комфорт. Това, което ви казах и когато говорихме за навиците. Ангажимента е както, нали, поставете ангажимент, така, изявете ангажимент пред по-голяма публика, но също така този ангажимент го заявете и към себе си и бъдете коректни към себе си. Изпълнете това, което сте поели, за да може да си имате доверие. Защото най-важните взаимоотношения, които имаме в този живот, не са с хората около нас, а са с нас самите. Тия хора около нас могат да се променят, себе си няма как да смените и да отидете в някой друг, нали? Това сте, вие сте със себе си. И това са най-важните взаимоотношения, които имате в живота си. Вие трябва да си имате доверие. Тогава, когато си имате доверие и изпълнявате обещанията, които през себе си сте поели, и вашата увереност ще бъде по-висока и самочувствието. Така че това е така последния апел и съвет, с който приключвам моята тема днес. Пожелавам ви да приложите всичко това на практика. Не наведнъж, разбира се, никога не съм казвала така, но започнете стъпка по стъпка. Нека вземе всеки това, което ще му бъде полезно и пак повтарям това, с което започнах. Трябва да го превърнем в действия конкретни. По някой път действието е просто да си отделите половин час или 15 минути, за да вземете един лист, един химикал и да седнете да си напишете позитивните качества, които харесате в себе си. Ей това! Но трябва да седнете и да го направите. Само с това да изслушате моята тема няма да стане.